Здравейте, приятели! Дойде дългоочакваният момент, в който ще сготвя моето първо ястие в този прекрасен, чудесен уред Multi-Cooker Instant Pot Pro. Хайде да започваме. Тук в купата съм наляла около 2 супени лъжици олио, нищо повече. На отворен капак ще пържим. Натискаме програма Соте. Старт. Ще изчакам да загрее уреда. За да продължим нататък. Изчаквам още малко да загрее уреда. Трябва да изпише ход на дисплея. През това време тук съм си приготвила една сурова наденица. Вижте как е нарязана. Не е до край, а само ето така от едната страна. Виждате ли? Само от едната страна леко е накълцана наденицата, която сега ще сложим в нашия турет да се запечата. То съвсем малко остава докато загрее. Аз направо ще я сипвам. Ще я слагам. Тоест, слагам я с накълцаната част надолу. Ето вижте как накълцаната част надолу. Искаме хубаво да се запържи нашата наденица. Така. Запържваме хубаво от едната страна, после ще запържим от другата и ще продължим с по-нататъчни действия. А вие, приятели, останете до края на клипчето, за да разберете какво се случва. Обърнах ги от другата страна, сега ще ги оставя ето така да се позапържат още 2-3 минутки. Смятам, че пърженето е достатъчно. Тук ще изключа тази програма. Натискаме така cancel и изключваме. Така, при изключена програма то продължава още да се пърже, защото е нагорещено и няма течност. Сложила съм един голям стрък прас, вижте как е нарязан на едри парчета. Сега ще добавя кисело зеле, ето вижте, с малко чорбичка от киселото зеле. Киселата зелка е една малка. Една малка кисела зелка. Ако вашите са големи, сложете половин. Сега ще разбъркам съвсем леко. Сега ще добавя и подправките. Така, тук леко съм разбъркала и успях да извадя наденичките цели, защото тях искам да ги сложа най-отгоре на нашето ястие. Така, продължаваме нататък. Ще добавя една мерителна чашка ориз. Подправките, които тук съм приготвила. Сега ще ви ги кажа кои са. Една чайна лъжичка червен пипер, пушен или обикновен, 3-4 дафинови листа, 5-6 зърна черен пипер, една чайна лъжичка чубрица и една чайна лъжичка кориандър. И лютичко. И една малка чайна лъжичка чили. Люспички. Сега ще разбъркаме хубаво и ще продължим нататък. Успях да разбъркам нашата смес хубаво. Ще махна тази бъркалка. Поставям наденичките ето така. Казахме, искаме те да са най-отгоре. Така че фактически след пърженето ги извадете. След като ги изпържете, ги извадете, за да може те да бъдат най-отгоре на ястието.
Сега ще налея малко вода, защото все пак има ориз. Ето така да покрие ястието. Виждате ли? Вода съм наляла, да речем, около 200-300 мл. Колкото да покрие ястието. Наденичките, дори да не са покрити във вода, те пак ще се сготвят от самата пара и от всичко останало. И време е да сложим капака и да продължим нататък. Така, поставяме капака, ето вижте. Чисто новичък, не използван сега, за първи път ще се използва. Затворен, заключен. Тук автоматично той сам си заключва клапана. На този уред няма нужда да се притеснявате, че сте забравили клапана и в каква позиция е той. Така, тук ще се готви под налягане. Коя програма да изберем? Я да видим с курсора. Програма Боб. 20 минути, да. Високо налягане, да. Аз така исках да бъде направено. Това е. Натискаме старт. ...20 минути под високо налягане. Смятам, че ще бъдат абсолютно достатъчни, за да се сготви нашето прекрасно и чудесно ястие. Сега, докато чакаме... Извинете. Докато чакаме, приятели, време е да се абонирате за канала. Ако още не сте го направили, абонирайте се. Така няма да пропускате новите видеа, които качвам доста честичко. Веднъж седмично се старая да качвам клип. Сега и с този нов уред ще има още повече клипове с новият уред Instant Pot Pro. Ще се тества уреда и ще качвам нови клипчета. Абонирайте се, приятели, коментирайте и ще се видим по-късно. Не забравяйте, приятели, колкото повече течност има, колкото повече продукти сте сложили вътре в купата, все пак на уреда му трябва време да загрее, да се вдигне налягането. Така че не бързайте. Не бързайте да питате защо, като сте сложили капака, когато сте сложили капака, след 1-2 минути той не е вдигнал налягане. Искам да хвана началото, да ви покажа. Ето тук вижте поплавъка. Започва леко да свисти. Има 2-3 капчици вода, което означава, може би, че скоро ще вдигне налягане и поплавъка ще изкочи нагоре. Ето това наблюдавайте. Мисля, че в най-скоро време ще вдигне налягането. Все пак има доста продукти вътре. Ще изчакам, за да не стане прекалено дълъг клипа. И така, току-що клапанчето се повдигна нагоре. Тук трябва да хванем старта.
момента от абсолютно никъде не съска, не фъска, не изпуска нищо. Този поплавък е нагоре, което означава, че вдига налягането. Приятели, искам да ви кажа, да ви споделя. Сега можете много бързо и лесно да ме подкрепите, да подпомогнете развитието на моят канал чрез Revolut. Долу в описанието ще оставя адрес за Revolut. Подкрепете ми, приятели, за да подпомогнете канала да се развива. Вуаля! Вдигна високото налягане. Както казах, поплавъчето е нагоре. Абсолютно от никъде не излиза пара. Ето, вижте, тишина е. Нито съска, нито фъска. Така трябва да бъде. Сега ще чакаме да мине времето и да се сготви нашето ястие. Останете до края на клипчето, приятели, за да видите крайният резултат. Малко остава до края. Ето, още 2 минутки до края на програмата. От никъде не се чува звук. Както аз казвам, няма звук, няма картина, а в същото време уреда готви. Ето, остана съвсем малко до края. Искам да ви снимам края на готвенето. Звуковият сигнал да се чуе хубаво на клипчето. Вижте, поплавъка все още е нагоре, естествено. Не пипайте абсолютно нищо по време на готвенето. Прочетете си много внимателно книжката. Приключи нашето готвене. Аз ще изключа уреда. Ето от тук. И ще изчакам 10-15 минутки, за да може налягането да се спадне от само себе си. Не бързам за никъде. Не бързайте и вие, приятели, да изпускате налягането. През това време ястието продължава да се готви. Ще се видим по-късно. И така, времето мина и замина. Налягането спадна. Вижте въпросният поплавък как е спаднал надолу. Проверяваме за всеки случай. Няма налягане. Сега ще отворим капака. Музичката е много яка. И много ми харесва ето така, как има възможност капака да се поставя в тези отворчета. Сега ще сервирам в чинийка. Ето крайният резултат, приятели. Едно прекрасно сготвено ястие. Вкусно, бързо, апетитно.
Ако искате с една люта чушка. Добре изглежда. Сготвено е перфектно. Това беше, приятели, моето предложение за вас. До нови срещи и не забравяйте, абонирайте се за канала и ме подкрепете чрез Revolut.